Здравейте! Ако сте земеделски стопани и получавате доход от дейността си, тази услуга е за вас. Формирането на доходи от стопанска дейност на физически лица, които не са регистрирани търговци, позволява приспадането на нормативно признати разходи в зависимост от дейността, която извършвате. Например, ако произвеждате непреработени продукти от селското стопанство, като плодове, зеленчуци или ядки, ще приспаднете 60% нормативно признати разходи. Ако произвеждате преработени продукти, като етерични масла, от лавандула или други технологично преработени стоки, може да приспаднете 40%. Нашата услуга ще ви помогне да подадете годишната си данъчна декларация и да се възползвате от тези нормативно признати разходи. След закупуване на услугата ще получите точни указания какви документи трябва да ни предоставите, за да можем да подадем годишната ви декларация коректно. Ако имате въпроси, свържете се с нас и ние ще ви помогнем. Благодарим ви за доверието!